Здравейте, аз се казвам Даниел и съм инструктор по воден велосипед Seabike. Каня ви на първи урок на нашия спортен клуб, на който заедно ще сглобим водния велосипед и ще направим първите стъпки във водата. Днес ще ми помага Алекс. Ще сглобяваме заедно. Освен водния велосипед, ще ви трябва маска и шнорхел. Като начало ще извадим велосипеда от сака. Взимаме първо телескопичната рама, винта, педалите и корпус редуктора. За да сглобим велосипеда, имаме да направим само 4 стъпки. Първа стъпка. Отвиваме корпуса на редуктора. След това съединяваме корпуса и телескопичната рама. Следим белите маркери на детайлите да съвпадат. След това съединяваме отворите на детайлите и завинтваме крепежните винтове, като ги държим за хълката. Съединяваме детайлите и завинтваме винтовете стегнато, но не пресилваме. При втората стъпка отвиваме винта на рамата. Това е нужно, за да се настрои велосипеда по височина. Поставяме велосипеда на пода и регулираме височината, за да достигне до слънчевия възел. Ето така. Поставяме и завиваме винта. Избора на височина се прави един път. След това е достатъчно да запомним своя размер, който е обозначен на рамата, и го поставяте направо при следващата сглобка. При третата стъпка слагаме педалите, завъртаме хълката, за да попадне шипа в отвора, и завъртаме хълката. And then just turn it, and that's it. Okay? So that's the third step. The fourth step, we undo the... При четвърта стъпка слагаме винта. Първо отвиваме фиксатора, слагаме винта и завиваме фиксатора. Не са нужни никакви инструменти. Затягаме винта с ръка. Велосипедът е сглобен. Остава да го закрепим към тялото си. Откопчаваме колана от сака, който служи за закрепване на велосипеда към тялото. Колана може да се регулира по тялото. Слагаме колана, след това го регулираме по размер. So it's bigger than what's your normal size. You put it around your waist and you pull the outside. Колана трябва да стои много плътно към тялото. Така, сега Алексей го слага и ще настрои своя размер. Okay. So then you're just tightening it and just aligning it. Всичко е готово. Сега трябва да закрепим велосипеда към колана. Прави се така. Има малък шип за закачане, затова слагаме пръстите си зад колана и натискаме велосипеда към колана да щракне. Когато искаме да го отделим от тялото, дърпаме ръчката на закрепването.
align it properly, and just pull on it like that. So there's another way you can also fix it to you, is you can pull the small lever and just pop it in and release it, and then it will be also fixed to you. Сега ще поговорим какво не трябва да се прави, когато велосипедът е сглобен и закрепен за тялото. Не го теглете напред. Има риск да счупите закрепването. Вие можете да го движите надясно или наляво, като внимавате да не ударите някого. Винаги следете около вас да няма хора, които да нараните. So we need to make sure this will not happen. So when you're using your C-bike, you just need to make sure if you're going to let it go down, that there's no one in that radius where the C-bike will. Okay, so next we're going to do a forward step into the water. Сега ще поговорим как се влиза във водата. В едната ръка Алекс държи велосипеда, а с другата държи маската и прави широка крачка във водата. Ето така. След това заставате в хоризонтално положение. Ръцете напред и бавно, без да бързате, завъртате педалите. Ето така. Краката трябва напълно да се изправят, когато натискате педалите. Не трябва да въртим рязко или интензивно. На този етап трябва да вземем хоризонтална позиция и да започнем плавно да се движим. Ето така. Might slip off the pedal. So this is one of our golden rules is to turn the pedals very gently while swimming. Okay.